Монтана, Влади Златинов в центъра, там Борислав Стойчев играе с глава, Давид Каядо получава на фланга, пък към Венци Христов по лявото крило. Сега Венци, много добра възможност, Венци нахлува в наказателното поле, Венци Христов, пас към Амир Саид, 1-0 за Берое! Амир Саид открива резултата в 9-та минута, светкавична контратака и завършена по най-добрия начин от Амир Саид, след като Венци Христов получи пространство пред себе си, страхотен пас на Давид Каядо, напредна, нахлу в наказателното поле, върна някъде около точката за дуспата, където Амир Саид бе сам и не обезпокояван с левия крак. Принуден да върне назад към Караджов, извинява се сега Златинов, тъй като малко грубичко влезе в краката на Веско Пенев. Давид Каядо сега много добре с едно докосване. Нарушение срещу Давид Каядо, авантаж на съдията. Венци Христов сам в наказателното поле, това трябваше да бъде 2-0, но за съжаление Мартин Дечев го изпълни. Амир Саид центриране в наказателното поле. Там с глава Дончо Атанасов праща топката за втори път в мрежата на Монтана. 2-0 за Берое! Дончо Атанасов с глава. Какво по-добро от това? Берое повежда с 2-0 до 15-та минута на матча. След корнера, прекрасно центриране на Амир Саид на втора града, там на... играча в зелено-бяло, Дончо Атанасов там много добре се прибори от нея. Амир Саид владява, тръгва бързо напред по дясното крило. Амир Саид спира се, обръща към Елиаш да Силва, който е само в центъра на терена. Елиаш да Силва прекрасно извежда Амир Саид, трябва това да бъде 3-0 за Берое. Амир Саид и от гол линията изчисти Мартин Дечев. Иначе игра с Костадинов, сега Личков овладява. Личков напредва, възможно за шут на Личков. Шут и перфектно спасяване на Иван Караджов. Ето е първата да видим централето. Даниел Маленов, там на първа града, разбъркване, ще има ли удар нанесен? Претенции за игра с ръка на домакините, но главният рефер не посочва бялата точка. След центрирането на Даниел Маленов от този прях свободен удар се получи разбъркване. Веско Пенев хвърля към Саид. Добре градира Саид топката. Сега може да намери извеждащо Давид Каядо. Изведен Давид Каядо. Давид Каядо финтира отбранител. Давид Каядо. Отново Каядо. Трябва да е 3-0 точно така. 3-0 за Берое. 3-0 за Берое, 52 минута. Давид Каядо бележи за трети път в мрежата на Монтана. Амир Саид овладя топката на центъра на терена, задържа и изведе по прекрасен начин. Няма какво друго да се случи тук. Ето го и сигнала. Златинов за топката. Шут на Златинов. Перфектно изпълнение. 3-1. Намалят домакините. Борислав Златинов. Перфектно изпълнение на Ковачев сега. Неточен пас. Елиаш открадва. Играе с Ситое. Ситое сега извежда Елиаш да Силва. Елиаш да Силва. Да видим какво ще направи от своя страна. Пък извежда Георги Динков. Наказателното поле. Динков. Да видим
Можеше Динков да завърши атаката, вместо това пробва да намери